Моля учениците да се наредят според ранговете си. Здравейте, това е моето ученическо DVD "Как да станем Йода експерт". Моля, заповядайте. Ще ви обучим на изкуството на кунг-фу. Моите ученици и провучаващите демони. Първият ми ученик Мъра-сан излез напред и се поклони. Добре, Петруна-сан излез напред и се поклони. Ела. Представям ви Петруна-сан. Тя е майстор в бойното изкуство на усойницата. Махай се. Представям ви Мъра-сан. Тя е специалист в бойното изкуство на хлебарките. Чао! Представям ви Габо-сан. Тя е специалист в бойното изкуство на мокрите голи плъхове. Моля, наредете се на редицата, ученици. Без да махате. Хлебарка-сан. Хлебарка-сан, моля, демонстрирай своето изкуство. Сега ще ви демонстрирам моето йода изкуство. Това е изкуството на гнойния плужък. Благодаря, че гледахте моето учебно видео. И сега малко бонуси. Петруна-сан със силата на хлебарките. Ниси-сан. Чакай. И Габо-сан със силата на гнойния гол плъх. Силата на кифлите. Махайте се, ученици! Благодаря, че гледахте моето бойно видео!